Здравейте с новините по света у нас. Преди минути пристигнаха над 20 000 дози на Pfizer, а след 10 март трябва да се възстановят зелените коридори. 60 000 души вече са се записали за вакцинация в електронния портал. Много от свободните часове в столицата за следващите две седмици обаче са изчерпани. Заради ръста на заразените с вируса, плановият прием в столичните болници се отменя от днес. Някои от лечебните заведения в страната вече го направиха. Това се случи в Бургас, Шумен и Враца. В Пловдив се разкриват поне 100 легла за COVID пациенти. . 497 са новите случаи на коронавирус. Положителни са около 17% от направените 2971 теста. Излекувани са 385 души, починали са 21. Броят на хоспитализираните е 5776. За 24 часа ваксини са били поставени на 1513 души. 288631 са имунизирани до момента, а над 50 000 вече са с две дози. От днес в Букурещ действат нови ограничителни мерки. Вътрешните салони на заведенията затварят, няма да работят също театрите и кината. Забранени са представленията на открито, концерти и фестивали. Присъствено на училище ходят само децата от началните класове и в професионалните паралелки. Другите са на дистанционно обучение. Мерките са в сила от полунощ и ще са в сила 14 дни. През последните дни в Румъния има покачване на заразените с COVID-19. В събота в Букурещ бяха регистрирани 906 нови случая. Стотици протестираха в Париж в навечерието на Деня на жената в защита на правата на жените. Протестиращите призоваха за масова стачка днес. Очакват се демонстрации в цялата страна, като основното искане е за равенство между мъжете и жените. Според статистиката, жените в Евросъюза печелят с около 14% по-малко в сравнение с мъжете. В сферата на образованието разликата в заплащането е около 13% в полза на мъжете. През изминалата година е регистриран и скок на насилието над жени. По повод Деня на жената, в специално изявление на Европейската комисия се казва, че равенството между половете трябва да бъде в основата на възстановяването след пандемията. Жените трябва също така да бъдат по-добре представени на лидерски позиции, както в политиката, така и в управителните съвети на дружествата. Според данните до сега, при направеното изследване в над 87 държави, повече от 82% от мъжете са мъжете, които са били в позиция да вземат решенията относно кризата с пандемията. По-късно тази година комисията ще представи ново предложение за борба с основаното на полон насилие в Европейския съюз. Има и предложение за нови мерки за прилагане на принципа за равно заплащане. Членове на британското кралско семейство са се тревожили за цвета на кожата на Арчи, сина на Меган и Хари. Това споделя в интервю пред Опра Уинфри Меган Маркъл. Двучасовият разговор беше излъчен в ефир по CBS. Съпругата на Хари разкри още, че когато Арчи се родил и било казано, че детето няма да получи титла принц. Била му отказана и охрана, каквато се полага на всички членове на кралското семейство. Меган разкри, че тогава имала и мисли за самоубийство. Хари бил разочарован, че семейството му не го подкрепило и не осъдило таблоидите, които обиждали съпругата му за расовата и принадлежност. В разговора с Опра, британският принц съобщи, че втората им рожба, която скоро ще се роди, ще бъде момиче. До вечера скандалното интервю ще бъде излъчено във Великобритания. При положение, че няма сигурност, че детето няма да получи титла, че се обсъжда цвета на кожата му преди да се роди, какво? Не исках да живея повече. С това се разделяме. Още новини ще откриете на BNT News BG. В мобилното приложение последвайте ни в социалните мрежи, а повече за затоплянето на времето, което ни очаква след секунди от Ева Кикерезова.
Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След студеното утро днес с минимални температури в по-голямата част от страната от минус 4 до плюс 2 градуса, след обед ни очакват максимални стойности от 9 до 14, а в столицата след 8 градуса вчера, днес ще бъде около 10. Ще бъде слънчево, с слаб до умерен вятър от запад-северозапад. В планините ще остане предимно слънчево, с умерен по високите части силен вятър, също от запад-северозапад. Температурите по най-високите върхове ще са от минус 8 до минус 4 градуса. В курортите след обед също ще е малко по-топло в сравнение с вчера, около минус 1 градус на Алеко, около 3-4 градуса в Боровец и Пампорово и до 8 в Банско. И поглед към времето в Европа, дъжд ще вали в северната част от Великобритания, а на много места в централна и в по-голямата част от източна Европа слаб сняг. Проливни валежи от дъжд ще има и на Пиренеите и Апенините. В края на деня ще завали и в западните райони от Балканите, а причината е средиземноморски циклон, който ще окаже влияние на времето и у нас през следващите дни. Очаква ни сериозна валежна обстановка. Във вторник дъжд ще завали в западните райони, като вечерта ще преминава в сняг. В сряда ще вали в останалата част от страната и дъжд и сняг. Ще има райони с значителни количества и условия за виелици и навявания. В четвъртък валежите ще спрат, а с намалението на облачността в петък сутринта минималните температури в цялата страна ще бъдат под нулата, но през деня ще започне затопляне. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден, останете с предаването!